Така, очакваме да започне второто по време на матча между юношите на Славия до 19 години и ЦСКА 1948. Резултата след първите 45 минути е 0-0. Изцяло нова 11 торка за Валентин Илиев в игра. Единственото, което си заслужава да се отбележи и за първото по време е изпуснатата дуспа от домакините от Славия. Там нататък една-две ситуации, в които футболисти на двата отбора решиха да стрелят малко по-далече, но не точно. И с това може да общим случилото се през първите 45 минути. Валентин Илиев сега ще трябва да дава наставление явно и на влезете като резерва футболисти. Доста се раздаде Валентин Илиев през първото полувреме. Явно му остана глас и за вторите 45 минути. Възможност за гол няма такъв обаче. Справи се вратаря на ЦСКА. И сега сбъркаха в това отиграване гостите и доста неточно отиграване и на футболиста на Славия. Дълго подаване. И ъгъл удар за отбора на ЦСКА. Центрирането изчиства футболист на Славия с глава. Добро подаване като идея. Възможно сега удар право във вратаря обаче. Изключително груб фаул. Изключително грубо нарушение. В Англия за такива неща е лично се вижда червен картон. Тук обаче жълт няма. Нарушение е от съдя главния съдя тук в полза на ЦСКА. Боби,
И това е странично хвърляне за Славия този път. Явно се опитват по някакъв начин да се стегнат футболиста на Славия. И ново странично хвърляне за отбора на Славия. При което обаче топката излиза в аут. Възможност отново за отбора на ЦСКА, но топката не стига до нападател в червено, при което обаче ъгъл в удар. Ще изпълняват за пореден път играчите на Валентин Илиев. Центриране е вратаря на Славия буксира и сега възможност за бърза контратака. С тази зрителна топка обаче няма да се получи. Странично хвърляне в полза на ЦСКА. Сега отново възможност за ЦСКА центриране. Нещо средно между центриране и удар, обаче топката напуснала очертанията на вратата преди вратаря да я докосне, така че удар от вратата ще изпълнява Страж на Славия. Излиза вратаря на Славия, лови без проблем. Сега дълга топка в половината на ЦСКА. И в крайна сметка на принципа чистотата е здраве. Топката е изпратена дълбоко в половината на Славия, след което обаче домакините опорито се връщат обратно. Да им ще има ли центриране? Не. Нищо изненадващо до момента в вторите 45 минути. Ако съдим по това, което играха двата отбора през първото полувреме, положението е същото. Възможно сега за отбора на Славия под дясното крило този път. Опит за финт. Опит. Сега подаване и възможност за центриране отново. Разочароващо, обаче и отбраната на ЦСКА не се справя по най-добрия начин. В крайна сметка това ще бъде странично хвърляне за отбора на Славия. Защо
Сега възможно за ЦСКА, доста празни пространства има в отбраната на Славия. Центриране, възможност за удар. Всъщност засада. Засада или нарушение, не разбрахме точно. Какво отсъди съдята, междувременно смяна пред домакините. По обясними причини трудно е да ви кажа кой кой е. Възможно за Славя. Без проблем, обаче там за червената отбрана. И странично хвърляне за отбора на ЦСКА. Странично хвърляне за отбора на Славия. Впечатлим от това, което наблюдаваме в тази среща, доста брак в действията и на двата тима за момента. Мисля си, че дуспата, която пропуснаха футболиста на Славия, беше единственото чисто положение в този матч. Нарушение сега за отбора на Славия. Добре, че пекна слънце, за да стопли футболистите на двата отбора. Сега се надяваме пък да се поразиграят малко с повишаването на температурата на стадиона в Овче купел. Топка изпратена в центъра на терена, играчите на Славя овладяват. Може би начина да бъде вкаран гол в една такава атака. Пространство в отбраната на домакините. Възможно за удар отдалече. Забавиха се. Да видим и тук вратаря на Славия спасява, след което гол. 1-0 за отбора на ЦСКА 1948. Мисля си, че
общо взето логично падна това попадение. С оглед на факта, че отбора на ЦСКА беше малко по-търсещия и по-искащия гола. Това беше логично в един момент да се случи. Вярно е, че отбраната на Славия като цяло трудно допускаше положения пред своята врата, но при една такава контратака тръгнала от грешка в нападение за домакините, след което че и малко късмет тази топка да рикошира, се върна обратно в футболиста на ЦСКА. Сега да видим, ще има ли отговор отбора на Славия. Ъгвохода. Неразбирателство в отбраната на ЦСКА, атаката на Славия ще продължи. Топка върната в наказателното поле, там обаче няма футболист в черен, който да я засече и удар от вратата за гостите. Продължава отбора на ЦСКА да търси второ попадение в тази среща. Домакините, като изключим ъгловия удар, който беше бит преди малко, продължават да играят в същия стил. Сега удар покрай вратата. Нарушение в полза на Славия. И засада. Дай на него тубяк!
трябваше Ей, първото докосване, без да я спираш. Ама го гледай. Сега възможност за отбора на Славия. Значи преди малко отбора на ЦСКА 48 пусна състава се за второто по време. Малко късно, но все пак да ви кажа, в игра влизат Стоян Деспотов, Борислав Ангелов, Давид Стоянов, Илян Геннадиев, Иван Гайджийски, Сава Савов, Кирил Атанасов, Марио Димитров, Георги Кънчев, Иван Маринов и Борислав Трендафилов. Това са 11-те за второто по време за отбора на ЦСКА. С известно закъснение, но все пак отбора на ЦСКА 48 дадоха стартовата си 11-та турка за второто по време. Сега хубава възможност за отбора на Славия. Удар право вратаря. Как да ви го кажа, от 7 метра врата. До целиш точно вратаря си е постижение понякога. Това за мен беше най-добрата възможност за тима на Славия през второто по време. И сега странично хвърляне за отбора на Славия. Ето това си беше нарушение вече. И сега възможност за отбора на Славия да центрира в наказателното поле, търсейки изравняването, след като ЦСКА 48 поведе в резултата през второто по време. Го центрирането и ъглов удар. Сега възможност за бърза контратака на отбора на ЦСКА. Бърза беше допреди малко. Сега вече възможност за отбора на Славия да открадне топката. Нарушение в полза на ЦСКА. Тази топка беше спасена, за да докосне футболиста на Славия и да излезе в странично хвърляне.
И странично хвърляне за отбора на Славия. След което нарушение и пореден жълт картон в тази среща. По-малко 20 минути до края на този матч. ЦСКА 1948 продължава да води на младежки отбор на Славия с 1-0 на помощния терен, на помощния изкуствен терен в Овча купел. Сега футболист на белите получава медицинска помощ, което може би ще доведе до минутка две продължения, ако съдиите решат да бъдат до край стрикни. Странично хвърляне за отбора на ЦСКА. Възможност за центриране в наказателното поле на Славия. Имаше такова възможност сега за удар. Не. И това може би ще бъде ъгов удар. Да. Възможност за удар отново много неточен. Смяна в състава на ЦСКА. Смяна и за Славия. Топката остава в игра и сега странично хвърляне за отбора на ЦСКА. Възможност за отбора на Славия, нарушение тактическо в центъра на терена. Хайде, хайде.
Отчаяващо подаване и... Отборът на ЦСКА ще изпълнява аут. Още една смяна. Този път само за ЦСКА. За момент отбора на Славия трудно намира празни пространства в отбраната на ЦСКА. Те изостават с един гол, което означава, че трябва да търсят изравняване, естествено, ако имат идея и сила как да го направят. За момента домакините не особено убедителни в своите действия в предни позиции. Тръгвай, Марио, тръгвай! Авантаж, няма нарушение. Възможно сега за ЦСКА. Те така вкараха първия си гол при една контратака. Този път обаче отчаяващо подаване. Още едно. И сега възможност за белите. Топката обаче излиза в странично хвърляне. Абсолютно никаква промяна спрямо първите 45 минути по отношение на качеството на играта на двете 11 турки. Рядко виждаме добри положения пред една от двете врати. Позитивното е, може би, че все пак видяхме един гол. Сега удар по тревата, отново много далече от целта. И реално тази среща, ако беше вкарана дуспата през първото полувреме, щеше да си завърши наравно един на един. За момента обаче ЦСКА с минимална преднина. Колко заслужена вече, всеки може да прецени сам за себе си. Може би с малко повече желание дойдоха момчета на Валентин Илиев. Виждаме обаче какви отигравания в предни позиции. Адриане! Абе, се крие, бе! Па кой ти вика, се крие, бе? Сега ще се опитат най-вероятно футболистите на Славия да задържат максимално много топката и да издърпат играчите в червени екипи, вместо това дълго подаване, което отново завършва със странично хвърляне. Съдята малко попречи тук на това отиграване. Никой не му се сърди обаче. Сега обаче играчите на Славия доста смело разиграха в своето наказателно поле. Успяха
успяха да се измъкнат от тази ситуация и сега пък вече в половината на ЦСКА домакините ще се опитат да изравнят, да видим това центриране. Спорно, но за момента се запазва напрежението. Удар и... Агвов удар в полза на Славия. Могат да съжаляват домакините, че не изравниха при тази ситуация. Всичко отново тръгна от това, че в отбрана двата отбора не са особено съсредоточени и Славия можеха да вкарат, ако вместо толкова много сила беше вложена и малко техника в този удар. В крайна сметка ъгъл удар. Ето го центрирането, вратаря лови без проблеми. Сега ще търсим в предни позиции свой съотборник. Бързо изпраща топката, неговият колега обаче е излезнал доста напред. И сега възможност да бъде и прехвърлен. Няма обаче такова желание в футболистите на ЦСКА. И отново постепенно ще бъде разиграна тази топка. Авантаж, по-скоро не от съдрово нарушение. От главния съдия. Засада от съдена на футболистите на ЦСКА. Отново възможност за Славия и това ще бъде един на един. Младежите на Славия успяха да изравнат резултата. Един на един. Славия, ЦСКА 1948. И явно матчът, както повече хора могат да сметнат заслужено, ще завърши един на един. Не е толкова важен резултатът, колкото представянето на двата тима. Иначе голмайстор за отбора на Славия Георги Чуколов. Горе, кой ще подсигурява? Аз ли? Ако искаш, аз да вляза. Валентин Илиев тук що предложи услугите си на своите момчета. Мисля си, че ще се справи доста добре Вали Илиев в този мач. Ей, Кана! Абе, поеми на другата страна, бе! Сега възможност за отбора на ЦСКА отново да излезе напред в резултата. Центриране е блокирано и това ще бъде странично хвърляне в полза на червените. Възможно сега за отбора на Славия с една по-бърза контратака. Жълт картон. Жълт картон. Атанасов, честно казано, абсурдно нарушение в тази ситуация.
мисля другия път да повикаме Валентин Илиев да коментираме заедно мачовете на ЦСКА 48. Той според мен говори около три пъти повече от всеки коментатор в България. И доста обективно, между другото. Валентин Илиев коментира играта на неговите момчета. Има много още какво да учат явно играчите на ЦСКА 1948 за футбола. Лошото е, че това вече са момчета, които би трябвало да отиват вече към мъжкия футбол. Реално обаче, поне от този матч, горе до техните връстници от Славия. Може би ако бяха излезнали за победа, можеха и да я постигнат. Сега възможност за отбора на ЦСКА, може би една от последните по-добри, това центриране отива в графата под посредствени. И вече мисля, че футболистите чакат последния съдийски сигнал при резултат 1-1. Гледам как се раздават в последните минути. Явно това беше максимум от техните възможности, които може да изтискат за един такъв матч, имайки предвид, че пък футболистите на ЦСКА се смениха на полувремето. Очаквахме доста повече желание. Сега нарушение, бързо изпълнено от Славия. Да видим може ли да се стигне до обрат. Не. Странично хвърляне за Славия. Гордо опитват се двата отбора да се организират, може би, за едни последни атаки. Като в този момент вече би се оказало всяко попадение решаващо. Тук обаче странично хвърляне. И топка в полза на ЦСКА. Може би едно последно центриране в наказателното поле на Славия. С възможност за малко по-масирано присъствие. Още един глух удар. И това беше всичко за този матч. Футболистите на Славия се достатъчно им беше дадена тази атака, но
Юношите на Славия срещу ЦСКА 1948. 1-1. Това беше всичко от помощния терен на стадион Овча купел. Останете с програмата на Спортал.бг.